Здравейте всички! Това е RPG SBG, аз пък... Не е RPG! Се обърквам за човек се! Спри! Hot Gamers TV и... това е нов канал, който ще се стои с хора, тук с мен е Петър. Да, ние двама, за сега сме само двамата от канала, затова само двамата си приказваме, но по-късно ще добавим и още хора. Велизар, ако си спомняте от стария канал, Върклака, един, ако си го спомняте на мултиплеер поредицата, Наско, ако си го спомняте. А пък за тези, които не си ги спомнят, ще видят по-късно, ще бъдем общо 5, за сега сме само двама, но в рамките на един месец ще станем 5, нали? Да, за сега ще правим ние клипове или може да се каже след една 2-3 седмици, не знам, може да добавим някой. Чакайте, сега ще го добавя... Не, човек, то бързо трябва бавно си е такова, защото не знае, че снима една минута. Ало! Ошо така кажеш. Върклак, искаш ли да снимаш за нас? Клипове. Къде да снимам за вас? Да качваш клипове... Hot Gamers вашия TV. канал. В момента снимаме. Да. Хора, това ще бъде новата новина, ще го качим ето сега и дано ви харесва. Ще има, само да ви кажа, че ще има и лайвстрим. Лайвстрим, скоро време, очаквайте и скоро време, след около 2-3 месеца ще има лайвстрим с... И котката ми спи като човек. С мене, с Кристиян и с Велизар най-вероятно. Ще има лайвстрим. И това е, друго не мога да ви кажем. И само да ви кажа, че основно ще се занимаваме с Майнкрафт поредици. С CS, с разни такива. С Майнкрафт, с CS, с... Ако аз реша и ако ми остане да снимам, може и на други. Да, и с CS, с Майнкрафт. Аз ще снимам на някои други игри, като Plants vs Zombies, че кога се... Left 4 Dead 2, Jack of all tribes, Tasty Planet, Farming Simulator, Team Fortress 2 и други подобни игри. И това ще бъде, защото нямаме време, знаете, че Бантикам снима малко. Както и на Need for Speed може да снима. Да, знаете, че и аз ще снимам на най-различни игри, например на Лигата може да снимам, на Minecraft. Аз също ще снимам и на Need for Speed Underground 2 и на Hot Pursuit 2. Да, и това ще бъде това клипче и чао. Много дълъг, аз ти я говоря няма. Човек, то ние малко такова снимаме.